Коста Хоан. Сигурно. Знаете или не, казах, че след много години пак стримовете. И да, днес ще има стрим, парят стрим за годината, али 2021 година, така че ако искате, гледайте и предишното видео, което качих преди малко, което е много много за игрите, което спомнява беше. Ало, окей, надявам се да се получили. И второто е, което е вчера, което беше първото, за как стоих на фамонга за рулетка и такива неща, така че еми, отивайте да гледате стрима, чакам ви, така че, да, доста малко.